Поддържането на здрава и стегната кожа всъщност може да бъде постигнато чрез някои прости правила и навици. Първо, мий лицето си всяка сутрин с ледено студена вода. Студената вода стимулира производството на колаген и еластин, които са основни компоненти в структурата на кожата, като я поддържат здрава и еластична. Същото важи и за опливането на тялото с студена вода. Второ, приемай добавката колаген. Както казахме, колагенът е основен структурен протеин, който изгражда кожата. С напредването на възрастта, производството на колаген в тялото намалява и е нужно да си го набавяме от външни източници. Трето, избягвай горещите напитки. Например, горещото кафе състарява кожата, но пък от друга страна студеното кафе изглажда бръчките. Четвърто, консумирай храни богати на витамин С и витамин Е. Те подпомагат борбата с свободните радикали, които увреждат кожата. Витамин С е важен за производството на колаген, а витамин Е подпомага хидратацията и поддържа кожата гладка и гъвкава. Пето, прави си редовни детокси чрез билки, плодови и зеленчукови диети или чрез гладуване. Токсините са един от главните виновници за преждевременното стареене. Шесто, излагай се умерено на слънце. Слънцето стимулира производството на меланин, като подобрява външния вид на кожата, но прекомерното излагане на UV лъчи може да има обратен ефект. Най-полезни са слънчевите лъчи преди обед. Ако и вие се сещате за някои здравословни навици, препоръки, неща, които трябва да избягваме или различни билки, които подпомагат кожата, може да ги напишете в коментарите.